няма търпение да ви покажат какво са научили. А сега, нека да дадем думата на Пепа Чиликова, заместник-кмет на община Сливен. Уважаема господин, уважаеми регионални съди и гости, скъпи участници, за мен е изключително удоволствие да ви приветствам на откриването на втория международен турнир по акробатика за Стефка Спасова. За нас имената на Стефка Спасова и Велики Мечка са изписани с златни букви не само в българската история на акробатиката, но и в световен мащаб. Радвам се, че госпожа Лечева е тук сред нас. Госпожо Лечева, за нас винаги ще изключителна гордост и пример за всички нас. Искам да използвам момента да благодаря на организаторите и треньорите от спортния клуб акробатика Стефан Данчев. Пожелаваме ви още много шампионски титли. Вярваме, че вашите успехи ще се умножат и съвместно ще превърнем този турнир в традиционно спортно събитие за нашия град. Искам да